Добре дошли на летище София, столицата на България, страна член на Европейския съюз, известна по света с хубавата си природа, гостоприемни хора и закони, които никой не спазва. Ако сте чужденец и идвате за първи път тук, значи шансът да бъдете ограбен в таксито към града е много голям. Парадоксите са навсякъде. Най-големият от тях е, че такситата, с които летището има договори, стоят паркирани страни от терминала, а пред централния изход е стоянката на ментетата, които работят на 5 или 10 пъти по-високи цени. Така новопристигащите чужденци попадат директно в лапите на мошениците. На пръв поглед те са като нормалните таксита в София. Разликата е, че едните возят на 60 стотинки на километър, а тарифите на другите започват от лев 50 и стигат до 8 лева на километър. Най-много имитации има на OK Super Trans. Те носят сходни имена: Super Chance, Soft Trans, Auto Trans, Auto Chance и така нататък. Ментецата нямат право да спират и да чакат клиенти, защото летището има сключени договори само с две компании – OK Super Trans и Taxi S Express. Знаците паркирането забранено са навсякъде. Затова скъпите таксита кръжат около терминала в очакване на поредната жертва. Точно на едно такова такси се е качил и евродепутатът Дейвид Хамърщайн. Той пристигна в София в края на октомври заедно с още 4 свои колеги, за да провери на място подадените от български граждани сигнали за нарушение на европейското законодателство. И още в първия половин час от престоя си вече беше неясно как стоят нещата тук. Хамърщайн разказа, че е платил сметка от 105 лева на шофьор, който го превозил от летището до булевард Дондуков. Освен това, издадената му фактура се оказала фалшива. Евродепутатът разказал за случая с таксито на транспортния министър Мутафчиев, който му обяснил, че не може да направи нищо по въпроса. Решаваме да проверим как работи схемата 3 седмици след скандала с евродепутата Хамърщайн. Денят е сряда, ранен след обед. Салонът на летището е почти празен. Вече са кацнали няколко самолета, но пътниците още изчакват за багажа си. Очудващо пред изхода няма таксита. Само едно-две заблудени ментета правят кръгчета около терминала. След половин час настъпва видимо оживление. От терминала започват да излизат пътници с багаж. Като по команда от някъде се появяват и първите ментета. Ето едно, и още едно, и още едно, и още едно. Полицаи не се забелязват, ако не броим паркираната в далечината патрулка. В този момент приближават 4 подвижни капана с надпис такси, които се движат в група. Точно пред централния изход те забавят ход, тъй като забелязват появата на чужденци. При вида на потенциалните жертви 4-те таксита замръзват. Пътниците обаче явно си имат собствен транспорт и подминават. Шофьорите на такситата са разочаровани. Те потеглят, но след стотина метра правят ляв завой и се подготвят за следващото кръгче. И така, докато някой захапе стръвта. На летището работят постоянно около 20 такива таксита. Шофьорите им не работят на смени по 18 часа в денонощие, както останалите им колеги. Те разчитат на 2-3 удара на ден, от които да изкарат 150 или 200 лева. Такситата менте са първото нещо, което чужденецът вижда от България. Освен че вредят на имиджа на страната, те обират наивните клиенти, служейки си с измама и са нелоялна конкуренция за всички останали играчи в този бизнес. А всъщност, проблемът на летище София има много лесно и ефективно решение. Да се премести стоянката на такситата пред централния изход на терминал пристигащи, вместо да стоят паркирани отстрани. Така ще стане невъзможно таксита на други компании, в това число и ментета, да спират на стоянката и проблемът ще изчезне от само себе си. Капитал се обърна официално за коментар към шефа на летище София Павел Станчев. Искахме да разберем от него какво пречи да се премести стоянката на такситата, с които има сключени договори. Той поиска да се запознае с въпросите на вестника предварително, но в следващите 3 дни програмата на Станчев се оказа запълнена и от секретарката му разбрахме, че срещата няма да може да се осъществи.